2 и загубихме на Legendary, а на 6 се пада на много як чест и много се ядоса. Даря може да се падне и силвер и така започваме аз да се спъм. Летей. Така също кой ще се справим. Legendary! Не знам. И няма да спечеля. Нищо на ракетата нищо не направи. Ай, слизай! Еми. Как ми да мразят слизата? Ами, ай, слизата да се сравни с интернет. Да го видим. Тактиката ми. Това е старата ми тактика. Да, знам, но това е старата ми. Удар! Напочваме ги, напочваме. Свичваме. Да, ще самостоятелно. Пускай, нещо пускай. Колко е черни гласа. Ще ги захна. Добре, къде ще мине, ще даваме. Така да за да идем на това само усложни работата. Да капитна и лайки. Не знам какво. Удар! Втора не го опета. Добре ще убим. Виж какво става. Виж, да ти не става. Човек, виж това, да се брахме. И така, бързо за да някъде не влезе, че да дръпна малко. И сега да играем. Осма, пак осма. И ще го видим. Нали хора? Макар че дали се пада супер много чест, защото не ми се падна, но не снимах. Тогава не бях още ютубър. Да. Не знам си помня супер медикал чест, ако сте гледали клипа ми, казах се супер медикал чест. Искаме удар. Ще ги запнем. Така. Бързо, пускай нещо. Тия бърбежен изобщо не ги видях. Аре, те ще изчитат клека, да, се видите. Не читам клека. Не, добре, ще ми. Аз ако ще ми изтерни. Ама, Супер ми клека, супер ми. Аре, бе! Нали? Ще ми да убием клата. Не, защо за клата? И удар, кой ще прави работата? Не. Ама той Джехан ще го запне. И там им бомбера. Да не ще бъде. Не, много ясно, което... Ами те ме победиха. И тук да вземем една кола, да, но много ясно, браво.
Они победители, победители. Они не сами не забудем. Не знам просто. Ще забуваме като Нали? Просто ще ги убием. тяжко много е на девета. 10-та. САЩ е Франция ще 10-та. Производител. Не ми излиза. това пак ще. 10-та арена. Не знам. Трета е, аз се забравих. Да запна ли мама, това ми бяха? Но той не си няма стане. Не стига за кота. Стига е... Аз ми убия санитарни дракони. Стига. Това песен е. Бол. Valkyria, comprei. Ai, essa. Não, cara, fora não. E não, mano, não colocar. Olha, eu não sei se terminou. Mas ele tem todo o que вы хотя бы я допустим рейд просто нам рейд 3 пойдем. Да, гоблин хапать. Ще умре. Не ще това на колата. Ай, Какво ще искате? Знам да попитам, какво ще искате? Ооо! Дали, те ще искате? Да, пускай! Yes. Не. Хора загубихме. Колко от ти дава за кралство? Имам 4, 5 имам, още 5 трябва. Не. Десета. Първо настига. Играм срещу Филип Екъра 7. Пускам миния хор за защита. Вы направо победите на свет. Направо не знам. Не се шипа. Не се да запне. Нета! Добре. Гледах си нета.
Инферно! Инферно! Еми? Някакъв пати си е. Изкупим метота. Първо ще лезър. Аре ще лезър, не, човек трябва да е изкъделайки. И сега ще пусна назад. Далее ще му се заплата. Не знам, тук е минем ход. Тук е и ракетата, каквото има. Добре. Да, тъй ли? Защото не видях. Ще активираш картара. Какво направя? Тук не лезар. Не лезар. Не дихаме. Дихаме. Айде. Ако не направи нещо, не се е брата ми. Тук дихме. Главница, вас пичате. Видео? Добре, убихме утре, това е важно. Всяко... Много защо казвам. Добре. Меджик, Старбой. Да, хора, ще загубим. Както е много. Лайки! Как убьет меня? Вот что пусть назовет. Ты что опытал здесь? Видишь, так здесь. Что опытом будет? Да у меня чужая атака. Голема атака. Не бихаме. Трябва да пусна и керна бака. Сега ще играем на 10-та арена. И така, хора, това беше от нас. Аз бях Владе БГ. С мен беше Венцето БГ и чао!